Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играем The Forest. И пичове, преди всичко искам да ви благодаря 100 000 абоната и на този канал. Хайп! Не мога много да викам, защото е вечер. Освен това, пичове, ще направя специален клип за 100 000 абоната. Просто нужно ми малко време, защото просто не съм разположен в момента и няма как да направя нещо по-специално. Съвсем скоро обаче ще направя, така че бъдете готови. Преди това обаче да си подсъкаме The Forest, бе. Така, жадно съм. Окей. Сега, откъде да си взема, Ето, от тук. Ями. Някой ми каза да съм си измислил отпред. Реално, да, мога да си направя от самолета да се качвам отпред. Само че да си го намеря. Стълби трябва да има. Ето ги, Custom Stairs. Да речем, не бъгвай. Да речем ето от тук. Мога си направя по-дълги, мога ги направя по-къси. Принципно ми е сета. What the fuck, чайте. Това нещо не стана работата като хората. Fuck, чайте да го завъртим. Трябва да стане хубаво. Не, стана леко накриво. Ето така. Цак, цак, цак. Охо. Деде? Готово. Не е най-правото нещо, което съм правил. Но нищо да им. Ще върши работа. Така. Сега даме да свалим това дърво. Мисля обаче, че започва да се стъмва и след малко ще ходя да поспя. Мале, как се кърца. Ужас. Дано не се довъркат канибали. Не искам канибали. Чайте. Мога ли да наня? Нани. О, да! Дано се събудя сутринта. Fuck my life. Прекрасно! Легнах на тъмно и се събудих на още по-тъмно. Да. Луната е по средата и това никак не ми харесва. А от тука поне ни е свето. Ми ще си направя стендинг файер, бе. Ще бъда like a boss. Те какво си мислят? Аз тука ще ги чакам. Взема някоя друга пръчка, взема някой друг камък и да го направим. Айде! Светлина! Кабум! О, да! Просто толкова е свето, че направо то няма разлика. Живи и здрави. Оле! Май чувам! Какво е това, бе? Ето какво е било. Хилоу! Знай кога радо жената? Вечерта? Къде си, бе? Не съм викал жени, ама що ми искаш да дойдеш? Оле, гущърче! Повече иска гущърчето. Пу! Ти фака ми жената. Чай сам. Свалим това дърво и да си направим стълбите. Алелуя! Не натам! Не! Добре. Ой! Не ме нападай! Оле, какво ме запали, бе? Аз се запалих това. Водата! Водата! Стой! Сапай мъж дойде. Фак, бе! Айди. Ела. Грам не се виждам. То става запалка, ще ги ослепя. Спри се, бе, запалке. С кой копче се прибираш? Ми се тая. Нека седи в мен. Не ми пречим. Имаме батерии, глупости. Окей, ама малко съм гладно. Дайте да направим стълбите. За да си хап нас. Как ще ме пусне вечерта? Пичове, не ме безпокойте. Така, айде, аз съм господ. Горе съм. Хапченца. Ям.
Хапченца. Водица. Прекрасно. И тумбака, и всичко си напълних. Така. Вземам каквото мога. И дим да ме няма. Така. Да. Бум! Спипахта. Давай, кръц, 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 кръц. Да видим какво да си направим. Предлагам да направим. Явим сам. Custom walls, custom roof, глупости. Аз си мисля за. Я. Първо си направим пътечка. Как изглежда тая пътечка? Ми, Бог знае. Аха, окей, така. Добре, това. Не ми харесва. Ще го пропусна. Bomb fence, stick fence, не, defense spikes, е, такива ме кефят, ама. Ще пропусна. Simple stairs, basic wall. Climbing rope. Stick marker, wood target. Sub collector, не. Черпет легло мога да си направя тейбълче. Охо, скъл лемп. Да, такива няма дезер си направя по принцип, аз обаче май нямам. Да, трябва да си изпека главите. Нищо да ще изпечем. О, я да видим дали тука се е хванало нещо. Ооо, горкото зайче. Ще бъде сигурно доста вкусно. Ама преди това трябва да го сложа в клетка, така че дайте да направим клетка. Rabbit cage. Ето така. Понеже обичам животните, ще си го сложа е тука близо до мен. Направо в мен. Е така. Жалко, че ще стане на паржоли. Еми. Шанс. Гадно е да си животно понякога. Особено когато се налага да ядат. О, да. Така. Кръц. Кръц. Айде, готово. Сега да подновим капана и да си приберем зайко. Чай са. Брат. Брат, искам да те хвана. Да те хвана така, че да не ми избягаш, а така. Браво. Прекрасно, зайче. Муцка. Айде, влизай тука. Сега, вече ми иска и пръчка даже, за да го подновя. Ох. Добре, мързи ме да го махам това. Ще остава кикане в клип, найс. Чай да намахна тази тревичка. Тия бокуци не мога да ги разчистя. Така че, ще си останат така. Дайте да направим още такива обаче. Оле боже, сторич, къде си? Аха. Големи кабинки ми трябват. Бум. Бум. Ето така. Две големи. И сега е време за малко дърво. Всъщност то не е кой знае колко малко, понеже ми трябват цели 16 лога, да фак. Хубаво, че бързо се секат. Не е толкова бавно. Оле боже, това мина през мен. Almost. Така. Видях само веднъж канибали. Съдявам, че до края на клипа няма да виждам. Пупу. А така. Дано, дано. Ей, фак. А, добре, тука съм. Помислих, че ги изгубих. Реално това ми трябва, за да си побирам абсолютно всичко и за да не се тревожа дали ще ми стигне мястото, дали па няма да ми свърши, дали ще ми е подредено или не, така си е най-добре. Когато имам повечко, просто хем ще ми бъде по-подредено. Оле боже! И
господин Петкамчо дойде да ме посети. А той взел и рудата. Защо бе, брат? Ти сам... Кво? Мишка такава. Сам те страх да атакуваш, а? И аз мога да викам. Айде. Пис. Къде си, бе? Пешо. Спри да издава звуци. Айде, де! Кой ще ме атакува? Ох. Айде. Дай цувка. Ех, какви сте вие, тъпообразни животни. Айде, де! Мини! Ааа, тровите ми живота! Ха-ха! Fuck you! Хванах се аз! Уахау! Уау! Е, има угли! Това па се опитва да ме атакува през това... Не! Уау! Не ми издава издрудските звуци, защото аз мога да ги вадя. А, взех му дрехите, какво? Не! Спи да чъмпваш. Не, защо го ударих? Не мога да го отърва от тука. Айде, твой рете! Мистър Фати! А! Оле, освободи го! Не! Хвани се пак! Айде, глупи! А, не знаех, че може да се освобождаваш! Опа, ланга! Ай, сега ще ти обръсна миризивия задник! Оле, имате още! Какво се забърках? Ах, твоята семка! Не! Той по-ще мърда! Нямам пръчка! Но пръчки ремейнинг! Fuck it! Оле, боже, голяма борба! Не се предават! Паразити такива! Уморих се! Е, са вече! Ще ти ковна! Така че да го запомниш. Айде, чупка! Нямам пръчка. Сега ще взема... отказахте ли се? Пуу, гладнях заради вас. Не ме виждаш? You don't see me, bitch. Издарох се! Не! А, той изчезна. Аз съм хънгри. Ми дайте да ходим да папаме. Е, кой ми е взел обяда, бе? А, добре. Добре, че има още. Ей, не де! Стига де, в целия ми епизод ти трябва да ме шибаш, брат. Стига! Ай, малко му стъж. Не! Не в гръб! Педо! Брат, тебе ще те шивам така от земята, защото ми хареса.
Харесва ли ти, а? Харесва ли ти да бъдеш шибан? Лежи сега тука и не мърдай. Не, де! Ох, не! Спин! Фак, чайта да се измия! Але хоп! Ние като нов съм, бе, светнах! Така. Тук сега какво да наредим? Значи... Е, така искам да се еднакви. Малко ги обърках, ама нищо. Значи, тук си реда бутилките с такова. Тук си редя бутилките с такова. И най-отгоре си редя хапченцата. Не! Ето така. Много по-подредено и чисто. Реално имаме доста хапчета, имаме доста алкохол, имаме и доста пиене. Прекрасно. Аз какво бях тръгнал да правя? Дявол да го вземе, забравих. Така. Може да си направя бомбаскет, понеже предполагам ще ми трябва. Да речем, тук ще се фрасна. Освен това, предлагам да сложа и някои от частите на канибалите да се пекат. Понеже сами няма да станат готови. Трябва да се погрижа. Така. Айде, ръчичка, краченце, нещо друго. И готово. Даже и паржолите мога, обаче не. Лизард скина, не знаех, че мога да се слага и той. Нищо да е. Така. Сега да посъбираме малко пръчки, за да направим тоя bone collector. А именно там. Ох, зайче някъде ми се мерна май. Не знам. Ох, пак чувам някакви звуци, бе. Дано не са канибали. Така. Чайте, че аз си харча камъни, обаче не ги връщам. Така по някое време да не ми свършат. Опа, пръчките ми трябват. Така. Предполагам, скоро ще станат готови. Пише ми, че ставате за ядене. Обаче аз не искам ядене. Мен ми трябва за друго. Така че ще почакам. Ей, той гущер ще ми избяга, иначе добре ми беше дошъл. Нищо да е. Каквото такова. Ох, махай се камък. Бум. Пум. Още една последна пръчица. И we are done. То. Трябва да ми още 8 лога, но друг път ще се грижим за това. Това нещо е готово, дами и господа. Ето, че сега абсолютно всичко е готово от тук. И без проблеми са си остават тук кокочетата. Предлагам да си направя и такова. Skull lamp. Ей, тука до капана. Така че, оле боже, бъгва. Така че да го осветява и да може през нощта, ако ми се наложи, да виждам къде е. Пък иди малко повече видимост, не на едно място да са ми всичките. Аз ще си осветя, де. То това е ясно, аз мразя да ми е тъмно. Сега е време да шлим това приятел. Защото ми трябва още кости. Просто... Когато влизам в мините, ще влизам с фул такъв армър. Така че, не главата. Айде, готово. И ще се налага да ги убивам. Така. Разчленение. Крачка. Ох, така му улеснява толкова много. Просто ебава. Ох, обаче бъгва. А аз оставих всичко и търся главата все още. Еми, да. Добре, че се сетих.
И пичове, аз отново ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всички ми социални мрежи, като Instagram, Facebook и абсолютно всичко останало може да намерите до описанието и боричи гляхте. Бай-бай!